Да, но те е много пен. Много пием, а как се би, брат? Ти един човек ще ви каже. Това ще стане след време. Ти ви калерото как бие. Тази реплика на очевидно прекалилият с алкохол Даниил провокира Даниел. Нема вече такова. Много бързо го махнете. Кога ще му удари? Некой да го изкара, врате, защото напълно ще стане, ще му такова. Сега ще видите турбуленция, врате. Махнете го то. Махнете го. Да, да, ще направя някои стесен, ще се претвали ли? Да откъсна топките, ще ги дам да ги гдеш. Абе, Вайнар, мокнете си. Айде, мой чичир, кой ти Вайнар е? Майка ти ще е си твоята майка, не моята. А как ме сочи ни път за майка ме ще убива, бе? Чуни му, бе! Не дей, бе, те ще такова, виче. Може, тига, бе! Защо го напри това, панар? Защо, бе? Не отговори за майка ще е. Ей, стига, бе! Ти какво, кратните опити на съквартирантите да спрат Даниел и Даниил са неуспешни. Гневът, омразата и алкохола замъгляват разсъдъка им. Айде, ба! Чакам те! Ти го беляваме, върча! Ти, Ге! Ге, ето ще има да е после от тебе! Ето после от тебе ще има! Мане, мане! Мане, мане, това мърш! Ето после от тебе ще ни удра, Ге! Мане, това после от тебе ще ни удра! Мокни, бе. Мокни, пристани най-накрая. Бе, май се тебе гор, това ме нападна момента. А ти кой нападна пръв, бе? Кой нападна пръв, бе? Трай се там. Кой нападна пръв, бе? Говори, бе. Той ти говори, ще ти говори, бе. Аз съм говорил, това ме нападна са. Какво му се връзваш, бе, бати? Абе, бе. Абе, ще ме нападна така. Абе, ще ме нападна така. Да, на 500 лева, тук искам се бия с тебе, си кой се меси. Ако ме набиеш, ги взимаш. Това пак за пари. Абе, спри да говори за пари, защото я... Не, да ви, дали мога ме набиеш. Абе, гей, гей, ти после удар в тебе, бе. Ти педал. Е, бати ги. Удар, мане, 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 мане. На това удар не му ви кажа, тапун ги. Е, амо книве, човек, амо книве, това ли? Аз бях преди си, спрях се това почва, сега аз продължавам. Афектираният Даниел откровено лази по нервите на Панчев. В крайна сметка софиянецът не издържа. Цяла България видя на живо това, което се случи между тях. Това ме бикат хората. Не, не, не. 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 Пане, гей! Ти ще ме няма, е! Ще ми паднеш! Даниел си пожела бой като хората и го получи. Равносметката. Един счупен нос и двама съквартиранти по-малко в къщата. Правилата на Big Brother са ясни. Боят и насилието в къщата са недопустими.